Здравейте хора, как сте? Казвам се Иван Симеонов и днес е време за тренировка. Това видео е поредица от видеята ми, в които аз тренирам и ще ви покажа днес едно упражнение за крака. Тренирай с мен крака или клекове. Нали, това ще е упражнението клекове. За да не губя много време, хващам штангата. Това упражнение го препоръчвам, аз го правя веднъж най-много два пъти в седмицата, като по принцип или правя само крака, няколко упражнения от серия за крака, или пък правя упражнения, примерно това за крака, клековите го съчетавам с мъртва тяга. Понеже аз сега няма да правя мъртва тяга, само крака, ще ви покажа как правя клекове. За да не губя време, хващам штангата, първо само малко се за поуправям, защото все пак това упражнение е доста така, изисква концентрация, изисква и доста сила. И хващам штангата, само се завръзвам това панталона, да ни... И започвам. Концентрирам се, хващам штангата. Беше първата серия. Ще направя 2-3 серии с по 10-12 повторения. Това ми беше първата серия. Може и по-малко, 6-8. Може и до откат, зависи кой как му дойде. В смисъл, сега усещам, че нямам много сила. Това го тренирам в неделя. Днеска си бях направил rest day. Тоест днеска цял ден не съм тренирал и бях казал, че няма да тренирам. И цял ден само си почивам, пия кафета, лежа тук. Нали, вчера и днеска събота неделя, бирички, кафенца, нали, по-така напитки, по-лежерно го давам, спа повече, почивам си, лежа, гледам телевизия, нищо кой знае какво ни правя, нали. Тоест, повече време прекарвам в rest time, в почивка, но си го бях планувал да правя клекови и мъртва тяга, но аз знам, че клековите ще ме натоварят много и клековите са доста натоварващо упражнение. Затова аз сега ми остана малко време, имам малко време, което да направя клекове, реших и да заснемам видео. Като заснемането на видео и трениране, т.е. правенето на клекове и заснемане на видео, още една допълнителна тежест към моята тренировка. Т.е. аз допълнително трябва да говоря, да клякам, да штангата. Затова правя другата серия. Само малко да почина, да пия една водичка. Тук съм си взел една чаша с вода. Задължително, когато тренирам, пия достатъчно количество вода, препоръчвам. Ако извършвате някаква активност, спортна дейност, ако дигате, ако правите клекове или някакви фитнес занимания или каквото и да е, задължително вода за добра хидратация на тялото. Хващам штангата за още една серия. Оп, тази ще ви я покажа така. И започвам да кракам. И другата серия е готова. Има още един вид. Има още един вид на клекове. Като примерно характерното при клекове, че мога да е на рак машин. Тоест мога да е една машина, която штангата да не е хваната и ние просто влизаме под нея и се законтраме. По-лесно е там, защото тежестта първо няма ни играе на страни. Няма как да ни избяга. Тя е закотвена и само ние клякаме. Там мога да правим с повече тежест. Но, нали, въпросът е да правим с оптимална тежест клековите. Не е прекалено много, не е малко. Нали, трябва да усещаме натоварване в краката. Като клековите по принцип са основно упражнение за крака, но можем да ги заменим с лек прес. Тоест, клековите можем вместо клекове на рак машин или клекове с штанга, нали, могат да направим лек прес. Тоест, в обратния вариант, лек, нали, просто да изтласкам с прес. Нали? Също ще стане. Като примерно аз във фитнеса, когато съм правил лек преса и лек екстеншени,
Нали, това ми е лек прес, лек екстеншън и за пръстите. Докато вкъщи, когато съм си, когато правя тренировката в домашни условия клекови, правя клекови, 2-3 серии клекови, после с щангата зад гърба правя calf raise. Както ми е щангата, само я слагам и правя на пръсти за пръсти. Нали, calf raise, т.е. повдигане за пръсти. И това общо взето има един трети вариант, който е пред гърдите, т.е. щангата е тука. Е така, си ме фанал и пред гърдите, който е малко по-труден, нямам ви го показвам. Това е за сега от мен, клякайте, забавляйте си. Това е от моето кратко видео, надявам се да ви е харесало и да ви е допринесло за настроението и да съм ви бил полезен. Това е едно от основните упражнения за крака. Склад се казва клекови, на български е клякане с щанга или клекови. Кой както иска да си го нарича, аз ви показах моя вариант. Спирам видеото, надявам се да ви е харесало. Това е за сега от мен. Чао, до чуване, успех на всички и гледайте моите видеа. И надявам се долу в коментарите да ми оставите вашия начин как тренирате крака. Чао, до чуване, успех на всички!